Напуснай старанието да къташ и да трупаш. Времето със сигурност ще разпилее всичко. Все едно купчина край пътя, оплечкосана, погива. Очите им помнят годините на скиталчество. Кротко търпеливи са, познали позора на плата. Че кой не е, обади се Стиван. Какво искаш да кажеш? Попита господин Дизи. Стори крачка напред и штръкна до масата. Долната му челюст увисна странично, зина колеблива. Това ли е мъдростта на старите? Чака от мен да я чуе. Историята, рече му Стиван, е кошмар, от който опитвам да се пробудя. От към игрището пак долетяха момчешки викове. Пронизително е свирване. Гол! Ами ако този кошмар ти хвърли един кръч за събуждане? Неведоми са пътищата Божии, отсече господин Дизи. Историята се движи напред към една единствена велика цел – проявлението Божие. Стиван заклати палец към прозореца и рече: това там е Божието проявление. Ура! Уу! Храс! Какво? Попита господин Дизи. Глъч на улицата, отвърна му Стиван и се вира на нея. Господин Дизи погледна надолу и стисна издутите си ноздри с два пръста. После вдигна очи нагоре и ги освободи. Аз съм по-щастлив човек от теб, рече той. Извършили сме много грешки и много грехове. Жена е донесла греховността в света. За една жена, която не блести с нищо повече от това, което е видимо с просто око. Хубавата Елена, избягалата съпруга на Менелай. Гърците са воювали с Троя в продължение на цели 10 години. Една невярна съпруга първо е довела чужденците до нашия бряг. Жената на Макмарол и нейният любовник Орорк, принцът на Брефни. Жена опозори Парнел. Много грешки, много провали, но не и онзи грях. Аз съм боец вече в края на дните си, но ще се боря за правото до край. Защото остър той ще победи. Остър в крак с прогреса ще върви. Стиван взе листовете. Ами, сър, започна. Предчувствам, рече господин Дизи, че няма да останеш за дълго тук, на тази работа. Мисля, че не си роден за учител. Или, може би, греша? По-скоро за ученик, отвърна му Стиван. А тук какво повече може да се научи? Господин Дизи поклати глава. Кой знае, рече, за да учи, човек трябва да се смири. Но животът е голям учител.